върти кофата. И как можете да бъркате вашите разтвори без да ви се върти кофата? Много лесно, приятели, и много просто. Преди малко ви направих видео ревю на бъркалката на Level 5 и сега искам да ви покажа всъщност тя как работи в действие и как можете да бъркате без да ви се върти кофата. Затова накланяме си малко камерата, ето така, взимаме си една кофа с шпакловка, която е чисто нова, не е бъркана, както виждате. И когато бъркаме ние този материал, много добре знаете, че кофата почва да се върти. Ето така. И за да не се върти тази кофа, ние трябва да стиснем с крака. Виждате нагледно за колко време тази бъркалка разбърква разтвора. Светкавично, бързо, феноменално е. И за да можете вие да си бъркате вашия разтвор с абсолютно всяка бъркалка и да не ви се върти тая кофа ето така и това да ви дразни, как можете да го оправите това нещо? Супер простичко. Взимате си едно парче найлон, като това. Опа, тук ни излезнала малко връзката. И го прекарваме този найлон през дръжката на кофата. Ето така. И след това този найлон просто си го настъпваме с крака по този начин. И когато го настъпиме с крака този найлон, когато почнем да бъркаме, без значение дали ще е на Level 5 новата бъркалка или всяка друга, кофата отново почва да се върти. Само че този път, когато сме сложили найлона, вижте какво става. Кофата вече не е нужно да я стискаме с краката си и тя не се превърта толкова лесно. Така че това е този бърз трик, който ви покажа. Надявам се той да ви е бил полезен. Ето с едно парче найлонче как можете да задържите вашата кофа и тя да не се върти постоянно. Надявам се да ви е харесал този бърз трик. Не забравяйте да го споделите с ваш приятел, колега, роднина, близък, на който също ще му е много полезно и това ще му облегчи неговата работа. Споделете го с него, следете ни във Facebook, абонирайте се за YouTube канала ни, гледайте ни в Instagram и в TikTok, където ще продължим да ви качваме много полезни видеа за вас и неща, които не сте виждали до сега. Надявам се да ви е било готино и полезно. Следете ни, очаквайте скоро следващото видео.